Peel Project се появи от реална производствена необходимост. Осъзнахме, че голяма част от нашите колеги, които произвеждат луксозна кожена галантерия, имат сериозен предизвикателства за разрешаване. Самата индустрия, в която се ориентирахме, беше изостанала изключително много от гледна точка на техниката. Затова започнахме сами да ги разработваме. 1/3 от всички хора, които работят тук, са инженери. Ние сме насочени към иновациите. Нас ни интересуват само машини, които решават тотално проблеми от производствения и ускоряват производствения процес. Облегчават ръчния труд, защото в тази индустрия има много ръчен труд. За нас е важно една болка, която има нашия колега, приятел, да изчезне следствие на нашата работа. Това ни различава от другите, много други. Познаваме производството не само като инженери, а като реални потребители на машините. Всяко наше решение се създава за конкретна практическа нужда и се тества в реална производствена среда преди да достигне до клиента. Продуктите, които правим, които произвеждаме, са компактни. Те са малки, с по-малко консумативи, с по-малко енергия, мобилни. Надежни, лесни за работа и действително подобряват производствения процес. Бъдещето на Peel Project е това. Да бъде иновативна компания, която създава нови продукти и решава нерешени до момента проблеми. Технологии, които не просто следват развитието на пазара, а задават нови стандарти, които ще променят характера на производство на кожени изделия и по-скоро на дамските чанти. Както се случи с технологията за боядисване. Ние успяхме да променим там една цяла технология. Аз лично виждам компанията като едно дърво, което продължава да расте, да се разлиства и да цъфти. И тази страст, която нашите управители са имали в началото, успяват да я предадат на младите хора след нас. Правим го с страст и с любов и благодарение на това Peel Project е една сбъдната мечта.